Minecraft Gamer Pro и днес играем Minecraft Pocket Edition, но както виждате, този път съм в друга неща. Сега ще ви обясня защо. Това е понеже вчера малко поиграх и реших да се сменя къщата. Ето е къщата, която съм я почнал. Още не съм я довършил цялата. Тук съм направил малко работи. И тук те продължа. Сега смятам да продължа с къщата, да видим, за да ни кажете, че съм читвал нещо. Ето тук, вижте как е станало отвътре. Надявам се да ви харесва, защото мен лично ми харесва, не е никак лошо. Надявам се и на вас да ви харесва, защото ако не ви харесва, тогава вече много лош проблем ще има мен. И нека сега малко да направим къщата. Кой ще на Макотио? Тук ще го оставя това за накрая, защото... Аре вече. Сега вече има проблем. Не, тук трябва да сложим едно блокче, защото... Виждате проблема. Не, моля се, не падай. Ти. Идиот. Да, виждате, вече сме на full версион. Защото ми дадаха ли... Майка му да е... И без това ще наям. Така, не знам в този клип ли да го направя, да довърша къщата, или в следващия клип. Изобщо не знам. Или по-точно да направя тук да видите как правя къщата, да я довърша в... докато не знам. И аз не знам. Не, ще направя за по-късно, защото сега няма ви губя времето, както си губя аз времето. Смятам да направя едно такова, така. Сега смятам да отида да взема малко семена. Тук мисля, че имам семена, ако не се лъжа. Да. Обаче ми трябва малко дърво. Какво ерор, че ми даваш да ти се навиди? Кажете някакво... то с тъмва, супер. Красно. Казахте ми, че не искате да снимам с моят ден, защото не било хубаво качеството. Ама на мен не ми е рутнат телефона, хора, и няма просто как да стане. Заради това не ми се сърдете, че снимам с Мобизен. Да, какво направих? Така. И последното. Тук ще го засеме. Добре. Сега, какво друго да направим? Напишете в коментарите дали искате да играем нещо друго или... Не знам. Какво да... Така. Сега смятам да поубия малко крави, за да... Чакайте, бяха много тъп, защо го направих той? Нали не това? Мисля, че чух зомби, ама... Ви чухте ли го? Добре. Така, и свърши. Да, наистина е зомби. Да кажа, че не е зомби. Майки, че бе само да ми... Не ще му убиш, Курвар. Извинявайте, че псувам, направо, гледайте. Стояме без сърца. Таленцето малко, как ме стресна направо. Не вярвам, че... Не казвай на никой, но не е за вярване. Нека да тръгваме за върването на крави. Тук има една крава. Окей. Мрима. Мрима. Крава, казах да мри, тя не мри. Даже се надявам сега с нейното. Там виждам още една крава. Добре, това ще ми е последното убиване. Ми трябва една-две крави. Жавам. Обаче няма стане в този път.
А между другото, ако не искате да ви свършат сърцата, просто ви давам съвет, не бягайте, не бягайте. Добре, те са пържоли, колко пържоли? Не, 3. Добре, няма да ги пика сега. Ще ги пика колко стана снимам? 5 минути и 20 секунди. Ще го направя малко по-дълго клипчето, за да не ви е скучно на вас. Къде паднах? Направо не е истина, човек. Добре, чакайте, ще сложа пържолите да се пекат. Ще правя нещо друго през това време. Ще иска да е малко дърво. Няма значение. Аз имам айрон. Не бе, човек, за какво правиш ти се? За какво слагаш айрон, а после ще го. Колко айрон имам? 1 айронче и 7. За кой не съм си направил армор, бе, мама стара? Аз имам гащи. Обувки. Колко съм тъп. Защо се направи ка? Are you fucking kidding me? Добре, изчакайте, имам още един айрон. Ще направя поне каска. Motherfucker. Ще наям. Яш по-бързо. Ти не се спря, че си няма. Защо не взеха? Опа, някой ми пише на скайпа, това сигурно е прогеймър. Окей, сега, какво да правим? Добре, изчакайте само секунда, точно сегичка. Тук сме. Имах малко работа, не беше прогеймър, беше VLBG. Да, може да се видиш в клипа, поздравявам те. Така, аре вече, молец. Той клипче не знам колко дълго ще стане, но като това готово ли е? Да. Време е да си направим каска. Чакайте, че ми звъните саждала. Така, ето тук сме. Съжалявам, че втори път пак прекъсват мамка му. Така. Как се правише? Не ми достига едно. Потърсим още малко, искате ли? Не мисля, че имам факли. Имам факли. И няма да взем много, защото да останете за по-късно. И да се замекам мината. Ето тук намерих айрона. Да продължим надолу, да лак, лек лак. Озъртам, защото може да намеря нещо. Дай намеря. Нали? Дами и господа, и вие са молите. Съжалявам, че няма фейскам, но ме твърде гално се покажа, защото някои хора... Намерихме мина. На някои хора може да им смешно лицето и да ни лицето и да ми се смеят, ама аз това не искам. Заради това смятам да ни правкам. Не знам просто. Мале, как ще да падна? Тук долу има ли нещо? Не мога светна. Светнах, ама каква файда? Тук не иска да ми седи са торча. Ай, падай. Добре, без това съм дошъл. Свети там. Да, ма не съм си взел меча. Светвам. Фак. Ендърмен. Няма да стане. Бейби. Намерихме си айрона. Който ни трябваше. Така. Окей. Съжалявам, че не съм снимал това време на Майнкрафта. Това е защото имах работа, както казах. Сега нека се качваме нагоре. Речик. Искам се качвам.
Това сигурно не знам колко време ще стане този клип. Ама се надявам да не стане много дълъг. И за да има и за вас, да има и за мен. Да има абонати, да не ви е скучно. Сега на къде бях? Да горе. Верно. Ще отида да оставя айрона. Аре бе, човек, ти ли ми пречеше, мама ти? Добър ли? Искам да пишете в коментарите дали добър ютубър, защото мисля, че някои хора са лош ютубър, мисля, че ги използвам само да... Аз не съм лош, просто искам да ми гледате... Даже не знам дали искате да ми гледате, ако не искате, не да гледате, не ви карам на сила. Ама... Ако почнете да ме обиждате, на никой няма да стане приятно, някой да почне да обижда друг човек, ти си манга, ти. Не казвам, че има такова нещо. Просто на никой не му е приятно. Сега може да има разминаване на гласа, това е понеже с хубавия моби ден. Добре, това да е за к***о. Вече се стъмвам. Окей. Аз бях Minecraft Gamer Pro, а вие бяхте моите геймери. Какво мога да кажа друго освен? Чао, чао!